Здравейте, аз съм Георги, добре дошли в новото видео, където пожелахте да разберете какво ще се случва с растенията, които получих. Който не е гледал, може да се върне обратно в първото ми видео, където отваряме пратката. Ще посяваме резниците, които получих. Аз сам замесвам почвената си смес и ще ви покажа какво използвам. И така. Най-обикновена почва. Или торф, перлит, агроперлит, лечуза или пон, кокосов чипс, може да ползвате и кокосови влакна, тор от калифорнийски червеи и активен въглен. Той действа като дезинфекция срещу гниене, бактерии и така нататък. Може да ползвате и въглен от камината. И така, всичко това се умесва. И докато не ми дойде подложката, ще ми гледате легена. Така. Хоята още я наричат восъчник, восъчници, восъчниче, восъчно цвете, да придобиете малко по-голяма представа за него. Така. Трябва да бъде въздушна самата почва. Не обичат сбити. Предпоставка е за гниене. И ето какво се получи. Така. Хоята е епифит или литофит. Епифитите живеят върху гърба на други растения. Закрепват се най-често дървета. Литофитите са прикрепени към скали и камъни. Епифити, например, са хоята, която сега ще разгледаме, и орхидеята. Може да сложите и сфагнум мъх. Литофити са сукулентите, те задържат водата си в самите листа и затова, когато е бедна почвата, в случая скала, по този начин оцеляват. Ще добавя и още малко. Хоята не обича да стои много влажна и поради тая причина пада памуковата въшка. Трябва да внимавате. Така, аз използвам пластмасови чашки, двойна. Показвам. Остават едни въздушни балончета.
които при конденс така хубаво се задържат влага и не е необходимо да поливате често растението. Не обичат пресаждане, да ви кажа. И може би в тая чашка ще стоят докато не я изпълнят. Или докато чашката не се разруши. Също така, когато саксията е много пълна с корени, казват, че тогава растението цъфти, понеже иска да се размножи и затова, нали, пуска цветоноси и цъфти. Аз нямам много цъфтежни хои, само две. Нека да преминем към първия резник. Винаги си подготвям такчета. То едно ли да ги запомням. Така. Хоята е вид увивно растение, лиана. Може да я поставите в висяща саксия или да й сложите стойка, по която да се катери. Ето, първата е готова. Обикновено пускат едни дълги такива лиани, които с тях, нали, търсят по-хубава светлина, катерят се. Тук малко борба. Не се натиска самата почва, не се притиска. Ето вече следващата е готова. И когато полеете, гледате да има вода горе-долу до тук. Самото растение вече и почвата се дърпат нагоре. За цъфтежа също казват, че ако е на изложена на светлина между 2 и 4 часа в денонощието също помага. Моите нито ги затъмнявам, нито им следя часовете. Ето вече хоя бела. Е готова. Издържа на засушаване. Може... Аз имам такива, които поливам, когато на допир листата вече са поумекнали. Тогава знам, че е време. Издържат на засушаване, но не издържат на преполиване, така че внимавайте. Хоята пуска коренчета по цялото си стебло. Ето тук може да видите. Така че и да е по-къс или по-дълъг резника, ще пусне коренчета от всякъде. Така. И следващата е готова.
нещо за цвета. Може би я наричат восъчниче, понеже от самия цвят произвежда нектар, с който привлича опрашители, и този нектар е подобен на восък. След като прецъфти хойата, никога не премахвайте прецъфтелия цвят. Ето тук може да видите на тази. Защото от него образува нов и така растението продължава да ви цъфти. Ако го махнете, забавяте цъфтежа с до година. Но както казах, аз не държа хоите ми да цъфтят. По-интересни са ми листата им. Остана ни още един резник. Обикновено използвам и бавно действащ тор. В момента нямам, но за резниците така или иначе още не е нужен. Така. Тук ще оправим и тези малки саксичета. Няма да премахвам тяхната си почва. Ето може да ми видите коренчетата, супер малки. Затова не е необходима и голяма саксия. Може да се живеят и на по-тясно. Както казах, това и ми харесва. Вземам си такчето. И вече е готова. Следващата, която може би ще ми стане любима. Вкоренена е в мъх. Много го мразя този мъх. Сега 100% ще има скъсани корени. Може би трябваше да я накисна предварително във вода. Добре, секунда. Така, вече имаме вода. Нека опитаме да разделим и махнем този мъх. Пишете в коментарите, вие имате ли си колекция от хои? Коя ви е любима? И тук искам да благодаря на всички за добрите отзиви, за това, че ви е харесало това, което правя. Може да предложите идея за това какво искате да гледате за напред, кое би ви било интересно. Да се абонирате за канала, да ударите един палец, ако ви харесва това видео. Ако не, палец надолу.
Тук е голяма мъка. И да наруша някое друго коренче, мисля, че няма да е проблем. Голямо и хубаво растение, доста е сбит. Слагам и следващата. И любимката ми. Хубави корени, ама в мъх. Няма да я тормозя повече, оставяме така. И дано се захване. Ето е и другата. Тя почти остана без корени. Тук ще бъде голяма борба. Няма как директно почваме да късаме. Може би ако знаех, че са в мъх, въобще нямаше да ги поръчам. Толкова много да го мразя. Половината корени, цялото растение се опропасти. След дълга борба с мъха, това е крайният резултат. Мисля, че стана доста добре. Тия, които бяха в мъх, им предстои ново вкореняване, понеже половината им коренова система отиде.
Така, виждате докъде стига водата. Така може би няма да поливам следващите няколко седмици. И това е. Ако ви беше интересно, моля, палец нагоре, ако не, палец надолу. Пишете в коментари какво бихте искали да видите следващия път. Дали това видео ви е харесало, за да мога да чувам отзиви и да има обратна връзка. И така. Много ви благодаря. Още веднъж на всички. Само пропуснах да кажа, че може да привикнете хоята и към директна слънчева светлина и благодарение на нея или много силен източник на светлина, например лампа, и придобиват интересни цветове. И това е. Благодаря.